Драги четвъртокласници, ще чуете текста 3 пъти, при първия прочит слушате, при втория пишете, а третият е за проверка. Магаренцето. Отказ от Дора Габе. То е много смешно. Уж е мъничко, а главата му голяма и ушите му дълги. И козината му е чорлава. Майка му няма време да го измие и да му изближе козината. Тя е натоварена с тежки гюмове мляко. Носи ги от стопанството в града на пазара. И магаренцето върви с майка си. Наред с нея върви. Той е кротичко и не безпокои майка си, защото му е жално, че тя носи тежък товар. А сега пишете. Магаренцето. То е много смешно. Уж е мъничко, а главата му голяма. И ушите му дълги. И козината му е чорлава. Майка му няма време. Да го измие. И да му изближе козината. Тя е натоварена с тежки гюмове мляко. Носи ги от стопанството. В града на пазара. И магаренцето върви с майка си. Наред
с нея върви. То е кротичко, и не безпокои майка си. Защото му е жално че тя носи тежък товар. А сега проверете. Магаренцето. То е много смешно. Уж е мъничко, а главата му голяма и ушите му дълги. И козината му е чорлава. Майка му няма време да го измие и да му изближе козината. Тя е натоварена с тежки гюмове мляко. Носи ги от стопанството в града на пазара. И магаренцето върви с майка си. Наред с нея върви. То е кротичко и не безпокои майка си, защото му е жално, че тя носи тежък товар.